Детство. Когато бях малък, с дядо почти всяка вечер строяхме влакове от столове и грамофонни плочи. Товарихме въображаемия багаж, аз сядах винаги начело, дядо беше на другия вагон отзад и пуф-паф, влакът ни отвеждаше винаги надалеч. Още от ранна възраст заради спомените с деда ми, виждам във влаковете приключенията на моето детство. А те са причината това пътуване да бъде по релсите, оставайки след себе си истории, емоции и неизгасима жажда за приключения. Човекът е като локомотива. Както той има различни спирки, така и ние различни етапи от живота, през които трябва да минем, независимо от това дали имаме пътници или не. Вагоните са спомените, пътниците са хората в нашия живот, а горивото, което позволява на влака да се справи с този товар, е в случая нашето сърце. Колкото по-силно гори, толкова по-силни ще бъдем. Ето, че и нашето приключение стартира. Взимаме празна карта и започваме да чертаем своите пътеки. Ще имаме светли моменти, както и тъмни. Но едно спокойствие, уют и вълнение ме зареждаше през цялото време. Мисълта, че отиваме някъде без реалната представа къде ще отидем, вдигаше приключенският ни дух. Увереност, съмнение, свобода. Това бяха чувствата, които като вълни идваха и си отиваха по време на пътуването ни, докато не стигнахме София. Дом на мнозина, а за нас просто дестинация, която заедно с първите ни стъпки продължава чертежа на нашите пътеки, които имат цел да ни отведат сърцето на побеляла гора, скланящи се от тежестта на снега дървета. Устремени, ние приближаваме нашата цел. Магични кътчета подкрепяха нашите усмивки и уловихме последните мигове на малките реки и водопади преди тяхното вледеняване. Забързахме крачка през стръмните скали и дебели снежни килими, по които се изливаше и извираща от нищото вода. Сякаш не е достатъчно да проследиш потока само с поглед, за да намериш неговото начало. Стигайки до високите места, въздуха и водата станаха по-студени. Но това не спря нито един от трима ни да стигнем до Боянския водопад. И с това мога да кажа, дядо, успяхме.